Смего! О, не ми пука, този видеоклип ще стане прекалено дълъг, но се ми тая. Искам да видя прогреса на играта. Искам да видя края на играта. Най-накрая искам да я видя. Интересно. Размяна на мечовете. Много интересно. Уоу. И се върнаха мечовете обратно. Джекпот. А, това бе кефи, уважаеми зрители. Какво беше сега? Това не беше? О! Огърлиците и меча.